Продължаваме с поредицата за зимните дарове, по случай слънцестоянието за моите приятели и близки. Това е едно безценно съкровище, което приготвих в пролета и сега е готово. Това са черници, накиснати в мед. Накиснати силно казано, ензимирали в мед. Черницата е изключително лечебно растение само по себе си. Примерно кората на дървото може да се използва за екстракции, които да се борят с бактерията Escherichia coli, знаете, един сериозен вредител в нашия организъм. Отделно листата са изключително добър диуретик и сушените листа се използват като български вариант на матча чая. Много прочистващо, подкрепящо мозъчната дейност, кръвоносната система, пикочно-половата и лимфичната също. Плодовете са много добри при различни дисфункции на инсулина и кръвната захар, при диабетни и преддиабетни състояния и се използват плодовете на черницата. Те съдържат множество различни алкалоиди, като един от тях DNAJ се използва принципно и като халюциногенно средство, но той се намира само в зелените плодове на черницата и се извлича много трудно. Но така или иначе самото растение озряло е изключително лечебно, вкусно и когато се смеси с мед е невероятно сладко. Така че горещо ви препоръчвам на пролет да си съберете от черницата и от листата, и от плодовете. Плодовете да поставите в мед. Аз слагам половин буркан плодове и доливам догоре с мед. И ензимират няколко месеца. След това ги прехвърлям в бурканчета и се съхранява в хладилник. Това ще е дара за моите приятели. Част от билковите кошнички, които подготвям тази година. Листата ще направя на чай.